Здравейте, хора! В днешното видео ще видите моят back to school с всички тетрадки. Повечето неща са от Jumbo. Ще видите и моята раница за училище. Така че, нека започваме. Сега ще ви показвам тетрадките ми като цяло и раницата ми. Първо да започнем от раницата ми и някои по-малки неща. Ето я. Сега ще ви вадя и ще ви показвам. Като за начало имам кутия за храна. Имам 4 пакетчета мокри кърпички. Сега ще ги извадя всичките. Между другото, не знам, че всичките неща къде ще ги побера, но имам 2 такива маркера, след малко ще видите за какво. Тези неща са от Jumbo, забравих да кажа. Имам 3 шноли, които са... Защото аз смятам с шноли да ходя на училище, защото е много по-удобно. Етикети. Накъде без етикети. Обаче да си прибера. Момент. Добре, сега не се занимавам с това. Да продължаваме сега към тетрадките. Така, тетрадките вече са тук. Ще започна някои тетрадки, това са малките. Ето го моят моливник. Той вече е пълен. Няма да показвам какво има в него, защото има моливи имам и там другите неща, които ми трябват, защото просто няма смисъл да ги показвам. Не е нещо, кой знае какво. Облекла. Имам облекла. Имам... Ето за какво не са тия маркери, въпреки че вътре също има маркер, но... Ето такива. Пак етикети. Преминавам към малките тетрадки и след това към всички големи. Имам две ето такива малишки тетрадки. Едната е в сини, другата е в розови. Както виждате. Имам ето такава. Много хубава. Само че ще ви дръпна. Колко мен. Имам една още по-мъничка. Ето такава. Тези са, забравих да кажа, са от Jumbo. Ето тази имам. Сега всичките са с широки редове. Сега това е тетрадка по музика. Тази си открих, тази харесах. С нея ще съм. Имам две такива. Имам една... не е една май. Може другите да са при големите, но имам такава блестяща. Много ги готина. Имам две тетрадки речник. Две ето такива, които са... Много пише... Не знам. Които са с редове, пак широки. И тези тук са от Lidl, които ще ви покажа. Така, сега приключихме с малките. Преминавам към големите, към тежката артилерия. Така, започваме с ето тази, която е черна. И пише много. Имам една такава пак черна, която е много яка, много харесах. Тя е с квадратчета. Имам тук още с квадратчета. И имам още 3 зелени с квадратчета. Не, има една черна. И тези всичките тетрадки са по математика, защото може да са повече, но по-добре повече. Така. Сега продължаваме само с редове. Ето тази голяма.
Тази не е точно голяма, ами е нещо по средата, между малко и голяма. Няма такива облекла за нея. Ето ги и другите. Блестящи тетрадки. Те обаче по-малките. Имаме и такава. Не знам, хора, от Jumbo тетрадките са много хубави. Тук имам още облекла. Ето такава имам, отново блестяща с надпис. Още една такава. Тази много исках да си я взема. Взех си я. Много ми хареса, така че... Сега тези двете, които ще ви покажа, са от... Не съм сигурна всъщност. Но май, да, са от Метро. Една тетрадка. Ето ги. Много са хубави. В Метро има такива с твърди корици, като в момента са 2 за 1. Не съм сигурна дали... Когато кача видеото, мисля, че може и да не са. Но, да, когато аз пазарувахме, имаше от тях. Взех си такава. Тя пак е маничка. Тази е много яка. Която е същата като черната, но малка и с спирала. Ето такава, си взех още една. Имам. Ето такава. География сега ще покажа тетрадката ми. Нямаше как. Просто нямаше как, разбирате ли? Тази мисля, че отново е от Jumbo. Ето я. Много са яки хора. Не знам, просто са невероятни тези тетрадки. И това е последната тетрадка. Да. Много с цветчета. Имам и Back to School с някои дрехи. Не, точно не всички са, но не знам дали тя ще ви показвам. Имам още и етикети. Сега ще ви покажа какво имам в моливника. Реших, че ще ви го покажа. В най-предното чопче имаме такива стики там. Сега там, където са химикали и така нататък, няма да ви ги показвам, защото няма смисъл просто. Така, тук имам лепил. Бях записвала преди това видео отново, но ви ги показах. Имам тук всякакви фломастери и моливи. Ето къде имам даже още един маркер. Ето ги. Те са от Jumbo, просто аз съм ги извадила в момента. И да, хора, това беше моят Back to School haul. Така че, да. Благодаря ви, че гледахте. Можете да се абонирате за моят канал. Можете да лайкнете видеото и да коментирате. Чао!